уважаеми дами и господа, скъпи гости! За мен е чест да ви представя първият български военен научно-изследователски кораб с бордови номер 421 и неговият командир, капитан втори ранг Николай Данилов. Аз! Този кораб е реализация на мечтите на поколения български учени. Мечтите да имат възможността да изследват тайните на Световния океан и континента Антарктида. Той също така е свидетелство за техните амбиции и капацитет за адекватно присъствие сред колегите им от водещите морски държави. Той е и доказателство за възможността за развитие на българската наука на базата на успешна колаборация между различни образователни и научно-изследователски институции. Той е и заявка за развитие на способностите на България като морска държава. Нашият кораб ще разнася славата на страната ни с името на светите братя Кирил и Методи. Име свързано с културата и традициите на нашата родина. Име символ на българската писменост, образование и наука. Име, което напълно съответства на мисията на кораба да осигурява научни изследвания и обучението на бъдещите офицери от военноморските сили и морската индустрия. За нас е чест, че имаме възможността да проведем тази церемония по издигане на военноморския флаг и присвояване на име на кораба в деня на светите седмочисленици. Ден, в който Българската православна църква отбелязва светите братя и техните ученици. Ден, който ще се превърне и в празник на нашия кораб. Разнася и славата на българските военни моряци. Носи името Свети, Свети, Кирил и Методи. Този букет в знак на признателност, високо чувствена отговорност за вашите топли думи. Вашите дела са за пример за моя екипаж и съм сигурен, че вашия дух и човечност ще пазят моя екипаж отвъд 60-тия паралел. Заповядайте. Много благодаря. Прети поканата да станете кръстница на тази придобивка. С изключителна чест и отговорност и нямам думи да опиша колко хубава е енергията. Аз малко вярвам в тия неща. Не съм сигурна, че съм на точното място, защото сме на изследователски кораб, хора на науката. Но аз вярвам и в енергии. И мисля, че цялостно енергията на кораба е прекрасна и бих пътувала с него до Антарктида. Има удоволствие да ви представя научно-изследователски кораб с Кирил и Методи, бордови номер 421. Уважаеми господин адмирал, уважаеми господин контр-адмирал, уважаеми гости, уважаеми господин футурин адмирал, на вашето внимание ще ви представя няколко основни опорни точки за този кораб, а те са съответно, че основни задачи това са участие в национални експедиции и плаване, осигуряване на провеждането на научни изследвания в Световния океан, транспортиране и логистична поддръжка на българските полярни учени и научни работници в Антарктика. Съвместни плавания за осигуряване на взаимодействие между Висшето военноморско училище, Софийска университет име Топлицки, Ботска академия на науките, Българския енергетически институт, Селскостопанска академия и други. Осигуряване на плавателната практика на курсанти, извършване на съвместни подводни дейности с военноморските сили, участие в операции по търсене и спасяване на море, осигуряване на подготовка на силите за специални операции от ВМС, за борба с асиметрични заплахи и други операции и тактически действия, които могат да бъдат възложени на кораба. Корабът е построен в Норвегия през 1984 година. Държа да отбележа в Флекфьорд,
като кораб за офшорната индустрия. Първото му име е Стат Слепнер, а първото му пристанище на домуване е Осло. Това, че кораба е норвежка постройка, гарантира неговата сила и якост за изпълнение на морски задачи в Световния океан. През 2011 година кораба е придобит от Руската федерация и е подготвен да изпълнява задачи по полагане на дълбоководен газов тръбопровод. През 2014 година кораба е модернизиран, това, което виждате към настоящия момент, и преустроен в научно-изследователски кораб. Съответно, той е бил доста активно използван, както в Средиземно море, така и в Балтийско море. Така че реално е използван като научно-изследователски кораб за извършване на хидрографски промери по дъното, както и извършване на 3D скенинг на Световния океан. И възможността за извършване на дълги презокеански преходи ще подпомогне изграждането и осигуряване на функционирането на научна лаборатория на остров Ливингстън на континента Антарктида. Господин адмирал, корабът разполага с грубо за около 100 дена преход при економичен ход. При економичен ход. 10 възел е економичен ход. Корабът има възможност да решава и други задачи от типа на пренасене на твари за други експедиции срещу заплащане, гарбич. Ние, дори професор Петирев, има една идея за един гарбич проект, тъй като един от големите проблеми на Антарктида са отпадъците, т.е. няма кой да им събере отпадъците. Така че ние ще търсим всички научни форми, които да подпомагат финансирането на кораба. Отдавна България се нуждае от такъв кораб. Доколко полезно ще бъде за да почнем с антарктическа експедиция, където вие там сте до Ен, и ще бъде ли готов кораба още за тази година да бъде използван? Мечтата се сбъдна. Това е мечтата на поколения български антарктици, но и на поколения български учени, защото фактически българските учени нямаха научно-изследователски кораб, който да изследват Световния океан. С този кораб ние ще имаме възможност да правим научни проекти, които са полезни още за цялото човечество, да правим колективи с учени, които преди нас използват много средства за изучаване на Световния океан, но разбира се, че решката на тортата ще бъде корабът да достигне до Антарктида. Защото... Дали ще бъде готов за тази следваща експедиция? Аз се надявам. Единствено, което административните забавения, тъй като разбира се, трябва да му се направи ремонт на кораба. Той е в много добро състояние, но е нужен ремонт, който ще отнеме около месец, но самата обществена поръчка, тя ще забави цялата процедура, защото има срокове наложени от закона. Така че в най-добрия случай кораба, ако всичко мине без да има обжалвания на тази обществена поръчка, корабът трябва да тръгне края на януари, началото на февруари за Антарктида, т.е. да занесе материали за строежа на бъдещата научна лаборатория и да прибере експедицията. Разбира се, в този рейс ще има и малко пиар елемент, защото смятаме да качим журналисти, които да отразят работата на експедицията. За пръв път България стъпва сериозно, равняваща се на великите сили в изследването на Антарктида.